Здравейте, аз съм HixaBG и днес ще цъкаме на Майнкрафт. И го казах много тъпо. И сега снимаме, аз не съм спотен игра, ще казвам HixaBG. Вечерта ще направя някакъв клип, дето съм с един приятел, да. Ще е много забавно. Натиснете лайк, ако ви харесва. Ако не ви харесва, не го натискайте. Но не хейтвайте, без обиди. И знам как се играе. Ще играем Survival. В един мой свят. Survival мод, ето го. Без читове. Сега ще ви покажам, т.е. как да оцелеем. Това е моята къщурка. Тук става всичко. В началото може, ето, в планина съм си го направил, да запомните къде е, защото не мога да го сетнете. Ако имате легло, може да го сетнете, което е хубаво. Аз нямам никаква храна, няма да го правя много дълъг, към 14 минутки нещо. Толкова дълъг ще бъде. Ако не ви хареса клипа, натискайте лайк. Вие си го знаете, за какво да ви го казвам сега. Добре, както и да е, аз съм на 14, да се запознаем. Моят приятел също е на 14, не съм свършил училище. Сега правя бърз клип, преди да отида на училище. Спочваме от 12:30, затова правя бърз клип. 14 минутки. По-там клиповете са по-дълги. Да гледам. Ще ви хареса клипа, аз съм сигурен. Много е як. Да. Игра на английски, защото ми е по-яко. Аз никога не играя на български, няма да намеря овце тук, което е голям проблем. Нито храна, нито овце, което ще е огромен проблем, поне според мен. Защото съм на някакъв най-странен байом, да го наречем. И мисля, че няма да намеря нищичко. И май ще си правя супичка от гъби. Не знам. Ще дадем гнила плът. Вечерта, когато се стъмни, става нощ. Да, то няма какво да става. След като стане тъпата нощ, излизат някакви мангалчета. Зомбите, глупости. Аз ще ям гнила плът, защото наистина нямам някаква храна, която за мен ще е много голям проблем. А гнилата плът ще разболее като мангал. Ще станеш мангал като тях. Базикам се. Това е Майнкрафт. Осветлил съм си. Направил съм си хубаво къщичката. Сега ще си направя омага. Пак се обърках. Нищо. Време е за тупаник. Пред къщата сега ще избием няколко зомбита за гнила плът. Омага, ама то няма никой. Зомбита, елате ме оттурпайте. Ще ми е забавно. Да, но няма никой. Ето едно зомби. Ще му кажа здрасти и лека нож. Лека нож, зомби, лека нож. Вижте какви са смешни мангали. Много са ми смешни, поне на мен. За вас не знам, а на мен са ми смешни. Як се измисли играта? Започнах играта преди около... колко? Преди около... още едно. Преди около месец започнах играта и реших да потъцкам малко. Защото е забавна. Няма лошо. Те, които не хареса клипа, моля ви не хейтвайте. И не ми казвайте, че не мога да играя, защото аз мога да играя. Очевидно е. Не, няма. Поне опитах. Никога не ще гнила път. Погледнете сега какво става. Hunger.
Трябва само да ми се напълнат сърцата. Само това ми е целта. И ми паднаха бутчетата. Няма да остана тук за цял живот. Ще си намеря друго място, друг байом. Защото хич не ме кефи. Аз не съм повече по строените, аз съм повече по мините. Защото, как да ви кажа, не харесвам строенето, мразя го. Макар че то развива въображението ми, но аз съм много зле с въображение и затова мразя строенето. О, тук стана яко. Така тук. Дъвче дъвка, ако чувате този звук. А вие 100% да го чувате, защото съм с геймърски слушалки и микрофон е толкова силен, че бедна ви е фантазията. Вие сега не чувате, защото съм малко намалил. Някъде толкова. Не чувам нищо, зомби, никакво. Абе, как така е? Не чувам зомби, странно. Най-мраза е... О, крипър! Ей, това най-го мраза. Ония там мангал. Дето стои усмихнат. Ох, майко. Това ме оплаши. Фак! Шит! Майко! Ай, нахално зомби, бе! И умрях. О, мага, са, ако си намеря къща, аз съм мангал. А няма да намеря по дяволите. Добре, това беше от мен. Ако ви е харесал клипа, натиснете лайк. Ако искате да гледате още много, защото аз тепърва ще записвам. И ако искате да гледате още много, се абонирайте за мен. Ако искате, не ви принуждавам. И показах ви какво е. Holy shit. С мен има крипър. Имаше. Затова мраза нощта. Никога не излизайте. Силно някой ми е влязъл в къщурката. Някой е зомби, защото отворих вратата. И до други срещи. Дано да ви е харесал клипа. Защото... О, то ми е за нещата. Значи тук някъде ми е къщурката. Ето ми я. Скелет! Мангал. Ох. Добре, това беше от мен. Довиждане!